Здравейте! Аз съм доктор Вентислав Стоев, зъболекар, психолог и постролог. Науката за стойката. Продължаваме разговора за различните неправилни захапки. При третия вид неправилна захапка, наречена клас 3, имаме зъби на долната дъга, които изпъкват в сравнение с тези на горната челюст, придавайки характерен вид на лицето, което по този начин има изпъкнала брадичка. Този вид неправилна захапка, за щастие, представлява процент, който варира от 3 до 10% от хората. За щастие, тъй като дефектът често е костен, а не само зъбен, и следователно при някои възрастни пациенти случая може да бъде коригиран само хирургично. Лицево-челюстната хирургия в тези случаи ще извърши редукция на долната челюст, доколкото е възможно, като се стреми да я адаптира към горната, която в някои случаи също се мобилизира и измества напред. Този тип операция се нарича комбинирана хирургия, тъй като се извършва едновременно на двете челюсти, доста е сложна, скъсява долната челюст и измества горната челюст напред. В тези случаи, когато долната челюст е по-голяма от горната, ще имаме и ниско положение на езика с движение на главата назад. И такова положение. Тези хора имат характерен външен вид, който на пръв поглед може да изглежда навъсен, защото те сякаш ви гледат отгоре надолу, като накланят глава. В действителност това е характеристика, дължаща се на структурите на костите и на лицето и челюстта, което им придава този типичен твърд вид. В някои случаи има компенсация на зъбно ниво на зъбите на долната зъбна дъга, които се накланят назад спрямо горните. Характерна е за трети клас или захапка, наречена ръбцова захапка. В последния случай зъбите на двете дъги са подредени един върху друг и се търкат, поради което се износват преждевременно. И в този случай ще имаме относително задно положение на главата. Вече разбрахме от тези няколко понятия колко е важно да се определят тези неправилни захапки като цяло, но преди всичко клас 3 при растящия млад човек, за да се предотврати евентуална хирургична интервенция на челюстта. Типична поза с отметната назад глава и ръбцова захапка вече на 7-8 годишна възраст е индикация за растеж на долната челюст, който трябва да се